ще играем на Hunger Games. И така, с тази картичка сме тук. И почваме след 5, 4, 3, 2, 1. Ще обера всички честове. Всички ме изпревариха. Малко лаги. Дано не е голям проблем. Аз мисля да напускаме. Това е облак. Трябва да бягаме. Трябва да бягаме. Оп! Чест веднага. Хайде де. Ще взема малко броня. Така. И на лов за още честове. В Марто стайл. Ще видим по тези големи кокали. Леле, дет матча почва с 30 секунди. Трябва да се подготвим. Ами, ще взема всичко. Така. Значи, ще приготвя всичко така. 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 Как се и къде се бъгнах? Айде. О, защо се бъгнах? Не! Това не е честно! Ти! Enchantment Table! Проклета да си! Провали ми играта! Добре. Все едно. Има малко хора, но... Само малко да... Окей, 10 секунди. Но тази игра не бъде провал. Окей, и този чест. И този чест. И този чест. И сме готови да бягаме колко се може по-далеч. Ей, първият ни чест. Сложим тези гащи. О, не само да не ме следват. Ако ме следват, това е много зле. О, да. Малко по-хубава броня. Ще взема само супата. 3 меча. 3 меча в един чест. Оп! Как да се качим? Защото аз искам да си взема честа. Искам да си взема... Така става. Да направим малко разчистване на инвенторито. О, да! Ей, това ще ни помогне бая. Най-близкият човек е на 133 блокчета. 125, 121, 115. Разбрах. Но... О! Така. На къде да отидем? Ние дойдохме оттам от спауна. Ще го заобиколиме и така.
Махам се веднага направо. О! Ударих джакпота. Това никак не е зле. Окей, в пещерите на Батман. Пещерата на Батман е малко студено. Върши работа. Бива. Тази броня никак не е зле. Взем всичко. О! Thank you. Окей. Не в честа. Така. И така. Да издам тези две бисквитки, които пълне по едно. И ще ни стигне точно да се наедем напълно. О, да. Толкова хубави брони. Само шлем ни трябва. Така. О! О-хо-хо-хо! Този меч е толкова хубав. Нямам стрели. Вземам всичко направо. Да, нямам. Играта е прекъсната. Що прекъснаха играта? Все едно. Добре, ще играм на още една игра с много малко хора. Отиваме тук, вземем всичко. Така. О! Отваряме правилните честове. Оха! Окей. Сега малко спринт. Искам да убием един от тези. Не! Много лаги, но... О! Помислих си, че аз го убих. О! Ами... 3 бързи игри на Hunger Games. Не ме бива много в Hunger Games, не ме съдете. И това ще бъде, хора. Беше Марто. Дано клипа ви е харесал. Абонирайте се, ако не сте. И... Чао!